Presto che il da. Da, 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 da. Точно срещу Хеи, да. Тук се седнава. И те оттам замеряха, да. А, ето. Това е стара постройка. Това е зад... обявено. Това, и това е обявено за продажба, не знам колко години. Да, да. Обаче, му иска 500 500 хиляди. Да, да. Това е също да те е на земя, че да. Иска. И за това бути. Да, да. 500 хиляди. Искала, а тя била тук. В тази държа беше, в една държава, и там мислила да се купи Пловдив, един апартамент, и там излезе. Да, да. От другата държава. Да, да, от това нещо, да. И тук е доста земя, сигурно. Земята е скъпа. Ви сега. Тук имаше ограда, телена ограда. Да. Всичко, всичко, циганите, всичко потеляха. Да. Да кръзят, да влизат, да кръзят, каквото могат да, да кръзят. Да, да. Всеки ден ровят, тук влизат. Те дет са бездомници, дет ходят по казаните, циганките, да, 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 да. Ако взе къв наплик, всеки ден, ако застане един да седи, и ти да, да. Влизат, бързат, търчуват, ровят, страшна рамка. Те сигурно са и разбили вратата някъде. Не са, не могат. Не, тото ще, ако я разбита, ще отворим така. Да. Аз гледам, там има врата. Да. Това място е наъгъл и затова иска толкова пари. Това е хубаво място на главна улица. 500 хиляди. Никой не даде до сега 500 хиляди. 500 хиляди на този беше живел. Тя къща е стара. Тя е здрава, иначе. Стара, ама здрава. Колко е здрава, не знам, може да чете от всякъде. Е, тя е с хубави керамиди отгоре. Да, не може да се чупят да чете, да те да е мука. Но тук може да построят цял блок и да спечелят много. Никой ви дава 500 хиляди. Да. Трябва сега и там, да не е там да... Да ти покажа къде да... Аз като тръгнах на тук, ей така, прикусих на Дуделев. Те обаче настъпват, идиотки настъпват, вървят и фърлят. Вървят и фърлят, вървят по мене и фърлят. Да. Идиотките на човек е това. Тук те удариха вече. Е, тая улица няма много хора и те... Жената на Лики така. Ето, това е. И тази разлика бросалката. Да. Жената с две деца е била тук на двора. Да. И тя вижда, значи съм била тук някъде, за да ме види тя. Да. Да, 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 да. И се обажда на бърза помощ и на 112. Да. А тук долу има, тук има канцелария някъде, но не знам какво работа. Да. Счетоводство. Една жена ми казва, че сипва там всеки ден вода. Е, тук може да дойде полицая да ги пита. Те са... ще знаят. Знаят, ама няма да дойде. Те се считат май труда много. Да. Мисля, че се считат труда и качи, ним се ще, че аз съм стара. Аз ще му дам да види това полицая. Точно, точно, чакай да гляда. Точно е тук. Точно е тук, бях ма накара, това е на бърза помощ, шофьора ма накара тук да седна. Да. За да може да ми, да ми свили якито. Да. С ръкавите ме разкопча, защото бях цялата с кръв. Да. Всичко течеше от мене кръв. И той ми свили сипа надолу и полека назад. Назад го свали назад да го махне. Ти не могат да ме качат с колата, защото съм цялата с кръв. Да. Цялата да. Съм с кръв. Вече спряха кръв. Лекарката дойде на напред и спря вече. Така правиш. Ага. Ей, толкова широк фронтан, къв. Ти представиш ли? Да, и знаеш да, колко бързо дипка. 50 сантиметра нагоре и надолу, нагоре и надолу. Да. Точно тук бях седнала, когато той на това дърво, точно тук бях. Да. Тогава ми свели яхти и тук остава яхти, после вече ще ги изхвърли, после имаме тук всичко ще изхвърли. Да. Един човек има тук живе, има куче. Той пък е взял и мил
тук кръвта. Да. Защото кучето ще иде ближе, пък като види, че има кръвта. Да, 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 да. Така. Видя сега. От улицата, тук сумах и хора дойдоха с трупък и гледаха навън, като тук беше пълно с хора. И той човек, дето живее тук, където има кучето, има познава от Пантелека. Да. Ние се познаваме с него. Той самичът живее, има куче, има и котки. Да, да. И жената е там на дворе, е било с децата си. Да. И като виждате, аз от мене почи кръста, веднага се обадила на бърза помощ и на 112, и тя ми никога там. Стой там, стой там, не мърдай, и на едно място стой. Стой на едно място. Защото аз от вървя на всякъде всичко става кръв. Всичко пътете става от кръв. Да, да, да. Стой на едно място, поне на едно място. А нещо не сте ли сложиха да хванеш така да не тече толкова кръв с нагоре? Нещо, кърпа, нещо? Не, никой не смече да ме доближи. Ами тя стана целите кръв. Ама тя, докато река да ми слагат на главата, целите ще станат кръв. Не смече никой да ме доближи. А бърза помощ бързо дойдете? Бърза помощ, като дойде, лекарката веднага почна да слага, направи ми цяла. Цяла шапка тук ми е въртяла. Да, да, да. Насага марда ли беше, коп беше, ливнини ли беше. Да. Слага, докато да спе. Тя ако не беше дошла, аз вече свършвах. Да. Свършва. Тя ми кръвта ми изсече, бе. Да, да. Тя ми изсече кръвта. Аз колко кръв имам, даже слаб човек, бе. Ага. Аз не съм някоя жена, много яка и здрава. Да. При това съм болна. Да, да, да. Ясно, аз ще му го покажа това място. Ето и тази уличка. Накарах ме заседна, да ми сваля тякото назад на тротуара да добиха. И назад ти могат да ме карат в колата. И през това време, като се качиха ме в колата, и двамата полицаи, понеже пристигнаха тогава, когато вече се качи в колата, и е така на вратата сега, особено единия. Единия сега на вратата да ме разпитва колко са високи, какво са облечени и те. Да, да. Ясно. Точно тук беше. Да. Е, това се разбра. Бърза помощ там беше спряла и тук. Да. Е, това го записахме, нека да го има.